Аз съм Надя Рангелова и с Сотир Ангелов сме управители на Агенция за езикови преводи Alltrans. В това видео Сотир ще ни разкаже за методът на Alltrans за превод на уебсайтове и с какво той ни отличава. Сотир, ти се занимаваш с преводи от 2006 година. Знам, че технологиите са твоята страст и ти разработи процес, който чрез технологиите спестява време и средства при превод на уебсайт. Да, защото знам колко трудно е клиентът да мисли за всеки един детайл при превода на уебсайта. От експортирането на текста за оферта, през намирането на най-правилния начин за превод, до самото наливане на текста и публикуването му в интернет пространството. В допълнение към това, всяка една платформа има своите особености. Клиентът губи много време и нерви, за да отговори на изискванията на SEO специалистите и тези на брандинг екипа за ангажиращо съдържание и спазване на тона. Обикновено и времето го притиска. За да стане напълно ясно, разкажи ни какво не трябва да се пропуска, за да имаме успешно преведен уебсайт. На първо място е важно да се види на каква платформа е изграден уебсайта. От това зависи и кой начин за превод ще бъде избран. Като преводът в експортирани файлове спестява най-много време на клиента. Тук е мястото да отбележи важността на 7-те елемента за превод на една веб страница, като заглавие на веб страницата, метаописание, алтернативни текстове на картинките. Важно е да не бъде изпуснат нито един от елементите. Клиентът не е необходимо да ангажира програмист за целта, защото ние използваме специализиран софтуер. Много често клиентите ни питат как да са сигурни в точността на офертата. Нашият метод на работа дава не само точност, но и пълна прозрачност. Правилно направеното експортиране на текстовете ни дава възможност да отделим текста за превод от кода и по този начин да предоставим точна оферта още в самото начало. Самият превод се извършва от преводача в специализиран софтуер, за да се избегнат пропуски или тъй нареченото счупване на страницата. По време на превода преводачът също така следи за спазване на желания тон и стил на марката. След превода, втори лингвист редактира превода, за да гарантираме, че няма смислови грешки. А това всъщност са и основните изисквания на международния стандарт за писмени преводи ISO 17100, които ние в Агенция за преводи Alltrans стриктно спазваме. А как всъщност клиента получава превода си? Когато преводът е готов, го предаваме обратно в оригиналните файлови формати или го експортираме в текстови файл с 2 колонки. Така специалистът, който поддържа уебсайта на клиента, може лесно да нанесе превода, без да е необходимо да има познания по целевия език. Последна стъпка от нашия метод за превод на уебсайтове е и нашата тайна за 100% резултати. Ние ще прегледаме превода в реална среда, т.е. така както ще го виждат посетителите на уебсайта. Тук, освен за технически грешки и пропуски в визуализацията, проверяващият преглежда превода за четивност и уместност. Звучи ми като много работа. Да, защото си е. Например, при превода на уебсайтове на WordPress, където ние сме безспорни специалисти, спестяваме от времето на клиента досадното импортиране и експортиране на текстовете, като гарантираме, че всяка дума ще застане на правилното си място благодарение на специализираното разширение WPML. Да не забравяме и сроковете, защото всички сме нетърпеливи да направим своята стъпка към нови хоризонти. Точно така. Нашият метод спестява времето на клиента в експортиране и импортиране на съдържанието и намалява разходите при наличието на повтарящи се текстове. И всичко това при гаранция за липса на технически и естетически проблеми. Благодаря ти, Сотир, за експертното мнение. Можете да се свържете с нас за безплатна консултация за превод на вашия уебсайт и да обсъдим най-доброто решение за вас.